Добър вечер, Михаил Опер. На неговите жители, или поне тази част, които са тук в залата, за да уважат представянето на кандидата за кмет на община Карлово от политическа партия ГЕРБ, господин Тодор Шойков. Преди да пристъпим към това, бих искал да кажа, че след нашата среща, която няма да бъде дълга, отекчаваща, ще имате удоволствието да видите една прекрасна постановка, тя е на Хисарския театър без диплома. Постановката се казва Скакалци на един великолепен наш автор, казва се Стефан Костов. Аз се казвам Стефан Филчев. Горд съм, че се намирам в Калофер, защото с този град лично аз съм много свързан. Аз съм директор на къща музей Иван Вазов в град Сопот, но съм си карловец. И зад мене няма как да не се поклона великия Ботев, Вазов, Левски, това са нашите гени. И няма как да не се гордеем, че ние сме дали на България тези титани на мисълта, на словото, на духа. На фона на тях ми е много трудно да говоря за политическа кампания. Просто усещам колко сме ниски, древни, а те из Десидера се ни гледат изотгоре и затова в дните, когато тече кампанията за местни избори, ние винаги трябва да знаем, винаги трябва да се съобразяваме с това, че техните морални съвети, че техният героизъм, че това, което те тримата са направили за България, и това, което ще чуем от политиците на местно равнище, трябва да се съобразяват с нашите политици, трябва да се съобразяват с това, което говорят. Ще чуете много популизъм, аз лично съм изумен от хода на кампанията. Изумен съм от това, което слушам от кандидатите за кметове. И изненадан съм от свръхобещанията на някой кандидат за кметове, които вече оправиха община Карлово и почнаха да дават съвети на други общини, защото вчера имаше такъв пример. Изумен съм от това, как някои кандидати за кметове обещаха социални придобивки, обещаха безплатни образование, здравеопазване, все едно сме 70-те години на миналия век. Наистина съм изумен. Тази вече няма да чуете подобни лозунги, няма да чуете обещания, които няма да се изпълнят. С удоволствие ще ви представя кандидата на политическа партия ГЕРБ и неговата съвсем кратка биография, след която ще го поканим на сцената. Всички го знаете, а тези, които не го познават, ще могат сега след малко да се запознаят с него. За мен е лично удоволствие, че имам възможността да го срещна. Аз никога не съм бил обвързан политически, но срещата с една такава личност, която е много искрен, много приям като човек, от който няма да чуете демагогия, няма да чуете лъжи, тази среща ме кара да повярвам, тъй като аз съм казал, че има някаква надежда, че има надежда за промяна и бъдеще на нашата община. Това е първият човек, който заговори откровено за проблемите на не само на Карлово, но на населените места в общината, на селцата, на малките грачета, питани като Калофер, Баня, Клисура. Тодор Шойков е на 43 години, семеен, с две деца, роден и израснал в Карлово. Винаги акцентираме на не само роден и израснал, но живеещ в Карлово, за разлика от някои други кандидати за кметове, които в началото на своя мандат дистанционно управляваха общината. Да му се сетите за какво говоря. От дистанция управляваха общината, бидейки не в Карлово, а в София. Та, средното си образование Тодор Шойков придобива в ТНТ Калинин, в град Пловдив, специалността му е радиоелектронно оборудване на летателни апарати. След което висшето си образование завършва в Лесотехническия институт в София, специалност горско стопанство и като такъв той е инженер.
първоначално започва трудовия си стаж по специалността в Горско стопанско Карлово, където е помощник лесничар в участъка в Каравелово. Създава малка фирма точно в тази сфера, но в момента всички го познаваме като един много успешен бизнесмен, човек, който се е впуснал в частния бизнес с всичките трудности и предизвикателства на това да поддържаш собствена фирма, персонал, да даваш хляб на много хора, да бъдеш успешен менеджер. Тази дейност той продължава и развива и до днеска. Всъщност за тези факти от неговата биография стои една личност. Освен, че е много амбициозен, много ден, много искрен, много прием с хората, много честен, това ще си уверите след малко, той активно се включва в различни граждански инициативи. Член е на Rotary Club, организацията на бизнеса, която подпомага различни социални, културни каузи. Член е на Карловско гражданско сдружение, много активен планинар, човек, който обича природата, обича да спортува. И сега по време на кампанията явно така не стига времето за всяко едно хоби, но остават 3 седмици, за да може да се среща с хората на различните градове. И последно, смятах с това да започна. До сега не съм го споделял, но една горчивина се създава, едно усещане в мен. Един проблем на българската политика и на нас хората, които трябва да избираме политици. Винаги имало някакво определение, че еди кое си село е червено, еди кое си село е сино, еди кое си град е някакъв цветови, обагрен от някакъв цвят. Винаги съм бил противник на сляпто партийно гласуване. Аз съм и казах, не съм партийен член. Винаги би съм бил противник на това да се гласува само защото партията е казала, че трябва да си гласува за този кандидат. Ако ще да е говедо или магаре, ще остава една триточица. Смятам, че трябва да избираме кметовете си преди всичко да ги оценяваме като личности, като хора. Погледнем и почитим да можем да разберем дали ги лъжат, без значение от коя партия. Защото местните избори, смисъл е в това да изберем онази силна личност, която има волята за промяна. И така, уважаеми кметовци, представям и край на сцената Теодор Шойбеков. Добър вечер, Пловдивци. Първо ви благодаря за това, че получих нашето събитие. Всъщност истинските виновници за това събитие са хората на град Калофер, а не аз. Калофер, когато говоря за Калофер и когато идвам насам, е моята, как да кажа, моята тъпка и моята слабост. Наред с още няколко девчета в Розовата долина. Виждам Калофер какъв голям потенциал има. Познавам почти всяко едно местенце от Калофер. Както преди малко каза Стефан, след дългия работен ден, след многото работа, качвам се на мотора и тръгвам по вашите пътеки. Най-често стигам до Ботев, но преди това имам един любим местенци, Маринка, там сядам и се зрецавам седемдневен ден на върховете около него, Маневидик. Човек мъди да изтлее. Създадам, искам да ви кажа, че имам отношение към вашия град. През тези няколко месеца на работа, освен че съм идвал да си почивам със семейството или сам, аз се запознах с много вашите проблеми, срещнах се с много хора, представители на Националния парк Централен Балкан, с хора от града, с хотелиери. Откъде да започна? В Калофер трябва да развиваме туризъм. В Калофер трябва да има и животновътство. Всичко това трябва да бъде подредено добре в една хармония, така че никой от вас да не пречи на другия. Вчера чух, тук преди, може би един ден,
че Пелов е бил превърнат в говедарник. От обиколките ми, да, има наистина хора, които все още гледат животни в Калофа, но без тях не може. Спомням си на моя дядо, понеже аз съм израснал на село, моя дядо, като отварях Милополския той на Кърлоса, ми задаваше един такъв въпрос, аз понеже като малък, към и колко ми приятно ми лично висе, така с едно отвращение към... И към моето момче, какво ти видиш това? И към дядо, видиш лошо. И къде не е така, моето момче, видиш на великият. Така че тези думи, днес си ги спомням и разбирам, че са били много правилни и много истински. За туризма, любимата ми тема. Не случайно, преди една седмица направихме една кръгла маса по отношение на туризма. И Калофер беше засегнат там много основно. За Калофер ще имаме наистина една отделна програма. Жалко е, че през тези години инвестициите все не достигаха до Калофер. По една или друга причина, пари все нямаше за Калофер. Това е голяма грешка. Знае за това, че лятно време водата ви намалява значително. Знае, че Тунджа вече не е у нас река, която е била преди 20 години. Знае, че отходните ви води се издиват в река Тунджа. Знае състоянието и на улица Тунджа, и на улица Сивлийска, знае за гробищния ви парк, знае за това, че по реката праговите са разведени и може да падне по полната стена. Всичко това ми е ясно. Заставам пред вас с ясното убеждение, че за 4 години няма как да променим основно Калофер. Тоест няма да запричаме един модерен европейски град. Но мога да ви обещая едно, че ще направим всичко възможно, каквото е възможно да се спечели с Калофер като проект, като средство, да бъде спечелено. Защото имам и приятели, имам и отношение към Калофер. Аз не пропускам и появление, когато в Фролити Кръстък, който стават известни вече в цяла България. Центъра на Калофер. Ако сте ходили скоро в Банско, в Банско лято време е един прекрасен град, който е изпълнен със живот, в който събитийният туризъм и фестивалите са един след друг, но с нищо центъра на Калофер, на Банско, прощавайте, не е по-хубав от центъра на Калофер. Има някои основни неща, които в Калофер трябва да се пипнат. Центъра, улиците, които са като подходи към Калофер, тези две улици, които споменах, Тунджа и Сивлийска, за да има една алея, по която туристи да могат да се разхождат. Паниците, местността Паниците, защо да не се превърне в една със статут на вилно селище? Това би облегчило изключително много развитието на хотелиерството. Знаете колко е трудно в момента човек да си построи хотел или къща на Паниците, след като няма такъв статут. Много неща могат да се направят, но, пак казвам, далеч съм от мисълта, че в Калофер след 25-ти ще дойдат милиони. Ако някой ви каже, че за 25-та по селските райони са приготвени 2, 3, 4 до 5 милиона, вие трябва да решите какво да ги правите, това не е истина. Една много проста причина. Просто програмите не са отворени. И още повече, специално за подмяна на водопровода, който касае всяко едно населено място от община Карлово, ще има специален начин на кандидатстване. Съжалявам, както и Стефан каза, че кампанията започна некоректно, с даже да не кажа, с много черен пиар, с много клинити, с много неистина, което придава един лош вкус, привкус и най-вече хората стават още по-отчаяни. Защото те са объркани, не знаят къде е истината. Един казва едно, друг казва друго. Тази апатия, която срещам навсякъде, е нещо, което най-много ме тревожи. Тази апатия в хората, че нищо няма да се промени. Че едва ли не, какъвто е ход да направим, в каквато е посока да тръгнем и да посегнем да направим някаква крачка, тя ще бъде отново губища, отново виновните няма да имат вина. Напротив, аз мисля, че ние не трябва да спираме да търсим истината. Дали ще бъде, дали ще бъде някой друг, 25 избран, няма значение.
Вижте хората да бъдат почтени, да са искрени в желанията си. Много често ми задават въпроса, защо се мотивира да се кандидатираш, след като имаш бизнес, след като бизнесът ти носи доходи, върви ти добре, защо го правиш? Ами все някой трябва да се вземе с тази задача. България не е загубена кауза. Ако всички кажем, не ми се занимава и обърнем гръб на проблемите, какво се случва тогава? Още по-голяма апатия. А повярвайте, на тези 4 години са много важни не само за Калофа, но и за България. Защото след тези 4 години, които това е новия програмен период, 2016-2020, програмите ще бъдат намалени значително. Така че в момента да си дадем зор, да работим много, сериозно и максимално инвестиции да привлечем във всяко едно населено място. А на Калофа му трябва малко, не му трябва много. Защото Калофа не е далече времето, когато сам ще се издържа и сам ще инвестира в себе си. Това е нашата идея и нашия модел за управление на общината. Всеки един проект, който бъде изпълнен, изпечелен или направен, да носи, да се самоиздържа, да носи някакви доходи на общината, а не да бъде като воденичен камък. Вярно е, трябва да има приемство, съгласен съм. Направиха се много хубави неща, така бе. Но селата изостанаха. И това, което казвам, хубавите неща са хубави, но бяха направени по не най-добрия начин. Европейските пари трябва да се заховат много пестеливо, много да направиш с тях най-хубавото. Често пъти моя съм ме пита, защо почките в нашите паркове са по-различни от тези, които са в Пловдив? Вие сами си задавате въпроса и си отговорете, може би ще получите сами отговор, защо плочките в големите градове са по-различни от нашите плочки. Много просто, защото някой е спестил от нещо, а парите са едни и същи, проектите са едни и същи. Време е в политиката наистина да има почтеност и добре свършена работа. Това е дефицитна стока, защото ако докажем, че наистина добре сме си свършили работата, и доверието на хората ще се възвърне, ще кажете, ех, тази държава нещо се прави. В подкрепа на тези думи ще ви дам пример с Бургас. Бяхме скоро преди, може би месец, качихме се на едно такси и нарочно провокирах шофьора на таксито. Знаете, че шофьорите на такситата са като подвижна радиостанция, като информационна система. И казвам, какво става вашия град? Виждам, че много хубави неща се правят. Към вашия кмет, как ги правят тия неща? Нашия кмет явно ни краде. Или сигурно краде най-малко. Това бяха думите на шофьора. Паша го изгледам още от първия тур. Това бяха думите на този човек. А това е сигурно мнението на повечето хора в Бургас. Бургас става наистина един прекрасен град. Значи може. Ако човек наистина иска, може. Освен това, много ми се искаше през тази кампания да чуя поне един от кандидатите да каже, че мотивът му да се кандидатира за кмет на община Карлово е простичка, защото неговото бъдеще е свързано с Карлово, че неговите деца ще живеят, че той ще живее в Карлово. Или простичко казвам, че обича община Карлово, обича всяко едно населено място. Видим резултати. Както видяхме, виждате на нашия плакат, това е логото, въобще в национален мащаб. Видим резултати за България. Точно това е и идеята и посланието на нашата партия. Аз съм наистина партийно представена кандидатура. Но видимите резултати, това е нещо, което наистина не е думите. Думите, може да си говорим много хубави неща тук. Или убеждават от сутринта, колко сме хубави. Думите убеждават, но делата увличат. И аз се радвам, че партия ГЕРБ е по-различна от другите партии, защото разбра, че само с думи не става. Трябват и дела. И то дела наистина качествени. Дела, от които да не се стремуваме. Затова логото ни е видими резултати за община Карлово.
Вярвайте ли, след 4 години, след един добър мандат, аз ще се разхождам по улиците отново, с гото вдигната глава и няма какво да се срамувам. Затова искам да направя нещо хубаво за всеки един град. Този път градовете, които ще бъдат с приоритет, ще бъдат Баня, град Баня, град Калофер и град Клисура. Вие ще кажете, да, само от туризъм не можем да се препитаваме. Съгласен съм, има нужда от още работни места. Знае, че не всички могат да се занимават с туризъм. Това може би ще даде прехрана на 20-30% от вас. Съгласен съм, че е така. Но това е най-лесният начин да предложим нови работни места на хората. Точно чрез туризма. Знаеш, ще кажете, ами другите работни места, вижте, този проблем е, ако трябва да говорим за истинските проблеми, по отношение на разкриването на нови работни места, на инвеститори, може би ще трябва да си говорим един час. Но какво иска един инвеститор? Три много простички неща, да има лесни комуникации. Това е инфраструктура, ток и вода. И на четвърто място, не по-малко важно, квалифицирана работна ръка. В момента в община Карлово направихме едно проучване. Проучването наистина не е професионално, то е от мои приятели, които се занимават с бизнес. Се оказва, че има глад на квалифицирана работна ръка. Много често посрещите ми казват, аз не мога да си намеря работа. И питам, добре, кажи, какво можеш да правиш, за да те насоча към някой мой познат, който има фирма. И тук вече е този на отговора на въпроса. Затова ще работим много в тази посока, с чуждестранна помощ, за това да има квалифицирана работна ръка. Нашите деца да излизат от училище, от средното училище, грамотни, знаещи и можещи. За съжаление, ние родителите също сме виновни, защото искаме нашите деца още в утрешния ден, излизайки от скамейката, да станат менеджери, адвокати, IT-специалисти. Някакси се съмуваме от промишлеността, от това, че сина ни може да бъде резист тогава и шлосер, монтьор. Но вижте, няма нищо срамно. Няма срамна професия. Има срамно заплащане. Срамно е да не можеш да се изхраниш семейството. И на тези деца трябва да им казваме, че това е първата крачка към по-големия успех. Към прословутата американска мечта. Всеки може да успее, но този, който иска да успее, трябва да мине, да измине пътя на развитието си. От първата крачка, от най-ниското ниво. Моите деца, всяко лято ги карам да работят в моята фирма и то на най-ниска позиция. За да свикнат, за да опитат да познават всяко едно стъпало на фирмата. А за инвеститорите се иска много реклама. Ако ние им осигурим подходящи условия, ако ние им осигурим, им кажем, че тук има квалифицирана работна ръка, те ще дойдат. Но това е голям проблем за община Карлово и затова в тази посока ще хвърлим много усилия. Не случайно през тези 4 месеца на кампания аз успях да създам контакт с много хора, които са експерти във всяка една област. Проучихме за дуалното образование, което е толкова слабо залегнало все още в нашата образователна система. След малко ще поканя на сцената и нашия общински съветник Йон Карадулов, който е учител в едно калъжко училище. С нея сме коментирали тази тема. Все още дуалната система на обучение, хем да учиш, хем да работиш, не е застъпена в община Карлово. Но има общини, подобни на нашите, които работят в тази посока. Това е и другата ми основна задача, да научим хората, че няма срамна професия. Всеки е започвал от нулата. Аз съм започвал един кратък пример от моя живот. В началото на моята кариера в частния бизнес, когато напуснах системата на горите, защото се експлоатирах горите по най-безобразен начин, не по този начин, по който съм учили. Започнах с частния бизнес. Не съм се съмувал, бях по 12 часа в талаша, имах да е моделски цех. И успехите виждах как година на година идват. Така че ще имаме специално отношение и към дребния бизнес. Какво показва практиката?
когато един човек му дадете, намерите някаква подходяща работа, но да е негова работа, той да милее за нея, неговите обувки ще бъдат насочени навътре към България, а не навън. Защото той се надява, че това, което е започнал, айде още малко усилие, утре, може би ще е по-добър утрешния ден. И така, този човек не го губи, остава в България. Вярно е, трудно ще бъде разораването на цивилизацията. Много години са изпуснати, пределно ми ясно. Нашите деди са се били за всяка една пета земя и сломирали с чест. Записвали са се доброволно в Балканската война, в Първата световна война. Знаете, тогава 800 000 доброволци идват в България за Балканската война. Така че повече патриотизъм няма да е лесно, но повече патриотизъм, повече родолюбие. Сега на сцената искам да поканя и Йонка Рапулова. Това е нашата мета, които се ради. Аз съм няколко думи за нея. Тя е на 37 години, семейна, с две деца, кандидат за общински съветник от политическа партия ГЕРБ. Между другото, тук има, мисля, че 8 кандидати за общински съветници, които са сред нас. Сред тях има всякакви хора, професионалисти в своята сфера. Средното образование завършва в град Калофер, специалност от Бекло. Вижте си образование в Технически университет Габрово, текстилна техника и технологии. Работила и като учител в Калофер. След това 3 години и половина била старши специалист в кметство Калофер. Работи още и като директор в професионалната гимназия в Калофер, а в момента е заместник или помощник директор на основно училище Св. Кирил и Методий в град Карлово. В момента завършва второ висше образование, т.е. в Пловдивския университет Паисий Хилендарски, начална и предучилищна педагогика. Тя е представител на Калофер в бъдещия общински съвет. Колко важно, колко съществено е ролята на общинските съветници, за да бъдат един силен моралитен отбор, за да може те да бъдат стабилна опора на кмета на общината. Надявам се кмета на общината ето да бъде до мен. Вие го чухте колко такъв е. Искрен, точно така говори, няма презенки, няма воли или полусловни обещания. Две думи. Добър вечер от мен. След достойното представяне на господин Вилчев, аз мога само да обещая, че ще работя честно и почтено за община Карлово и съответно за град Калофер. В течение съм на проблемите на град Калофер. Свела съм ги до знанието на господин Шойлеков, както всички се убедихте. Ще помагам в управлението на община Карлово, ако бъде избран за общински съветник. Ще продължавам да работя по същия начин, както до сега съм работила и за Калофер. Благодаря. Вижте, бяха записани на камера в обещанието, както и на завършване. Аз съм калоферци, да гласуват с този път, знаете, че можете да упражните преференциален вот. И моята молба е, ето това е вашата преференция. Много ми се иска в бъдещия общински съвет да има хора от всички населени места. Защото община Карлово не е само град Карлово. Тя е всички населени места. 27 населени места. Карлово е едно от тях. А другите 26 някак си останаха малко по-настрани през последните години. Ние сме едно цяло и трябва да работим като едно цяло и да уважаваме всеки един граждан, независимо дали е от село или от град, и от махалата, няма значение. Ние сме граждани на община Карлово. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че на 25-ти ще ни подкрепите. А аз давам думата си, че няма да изложа вашия вот и вашето доверие. Благодаря ви. Основните фундаменти в нея, основните принципи, има проблеми, които непрекъснато изникват. И всъщност Теодора, освен тези официални срещи, вечер, в населените места, всеки ден е в различно село, населено място, за да се срещат с хората и да ето му споделят своите проблеми, така че ако имате въпроси, сега е момента, заповядайте, бе да се притеснявате, може и на сцената, може и от място. Ако нямате въпроси, това означава, че няма никакви проблеми, вероятно. Или разчитате всъщност както и аз.
той и неговия екип да бъдат, всъщност основата, те, които ще променят кадрово. И още нещо искам да допълня, тъй като програмата не е много голяма. Това, което Теодор пропусна винаги го подчертаваме, това е, че ГЕРБ никога не е управлявал община Карлово. Никога до този момент. Винаги тази прекрасна, наша и най-голяма община в България е оставала в страни от полезрението на управляващите. Това е факт. Тази община е освоила, за разлика от други сходни общини, много значително по-малко европейски средства. Остава въпросът защо. Някой ли е работил или някой съзнателно искал така да бъде. Очакваме вашите въпроси. Ако не, ще се наследим на един прекрасен театър, една страхотна комедия по Стери Костов. Това е съвсем тематична за нещо. Много актуално, да. Абсолютно актуално. Имате ли въпроси? Всъщност може да ги зададете даже и в фойето. Ако има въпроси, има проблем от всякакъв характер. Ами, благодарим, сърдечно благодарим за... Да, има въпрос. Значи, тук е добро представяне, всичко добро, обаче кметът на Калофер от партия ГЕРБ. Къде са кметът на Калофер от партия ГЕРБ? Да, сам, наистина трябва да дам много обяснение, защото днес няколко пъти вече ми задава този въпрос. Вижте, самият факт, че не издигаме кмет от ГЕРБ, това означава, че никой не подкрепяме. Може да съм имал с някои добри отношения, не го крия, със сумен се познаваме доста години, но официална подкрепа аз няма да дам на никой. Значи като обаче, след като вас ви изберат като кмет на Карлово, ще имате еднакво отношение към всеки кмет, който бъде избран за Карлово. Абсолютно. Независимо дали БСП. Абсолютно. Вижте, казвам. Защото това беше. Да, народ да дете. Защото това беше много голям проблем предишните 4, 8, 12 години. Съгласен съм с вас. Благодаря ви за въпроса. Искам да ви кажа, че отношението ми към хората е абсолютно обективно. Затова не подкрепям никой. Идеята ми е всички вие да си изберете кмет. Глас народен, глас Божи. И още нещо ще ти кажа. Ако господин Борисов беше дошъл на откриването на кампанията или на закриването на нашата кампания на 22-и, каним ли всички между другото, 22-и в Карлово, 90% че ще стана кмет още от първият път. Но господин Борисов не си позволи да отиде на нито един кандидат кмет на предизборна среща. И няма да участва. Причината е много простичка. Нека всеки сам да се доказва. Всеки сам да се доказва с уменията си. А ако се докаже и спечели сам, значи е достоен кандидат. Ако не спечели, това си е негов проблем, значи не става за тази работа. Така че аз ще се съобразя с който и да е, с какъвто и да е ваш вод. Но кметът ще го държи изкъсо да работи. Бъдете сигурни в това нещо. Приятели ще ни бъдат тези, на които им се работи. Това, че кмет означава, че няма да бъде с косачката в ръка, ако се наложи, с бутушите и с ножицата. В крайна сметка, никой от нас не се е родил директор. Така че може да разчитате на думата ми, че отношението ми ще бъде към всички едно и също. Моето отношение е към Калофер. Калофер ми е слабост, казвам ви го съвсем сериозно, защото 20% или 10% от свободното си време аз прекарвам в Калофер. Макар че никой от вас не ме е виждал, защото съм с каска, с очила и няма как. Но има хора, които ме познават от Калофер и знаят къде прекарвам свободното си време. Ще изключим част от процент от планети, които дойдоха за подкрепа на реките. Всичко останало беше така. Съжалявам, знам каква е трагедията на Калофер и знам колко неща е спуснал. Лично светлина ще ми напускам един месец. Всичко беше супер. Сега, но през нощта лампите света, защото е кампания. Съжалявам, наистина ме ми е неудобно да стана пред вас и думичката ще избягвам да я използвам. Искам просто да докажа с знанието, с уменията, с контакта си. Надявам се, че всичко ще се промени.
Вижте, докато... Една малка община, съвсем малка община, едно населено място, която е община, страшно много пари се направи. Тук се случват проекти и всичко отива до Карлово. Страшно много неща се направиха и страшно некачествено. Това е моят коментар. Но това е друга тема. Давам думата си, че Калофер няма да бъде изоставен. Но пак казвам, за 4 години няма как да го променим из основи да бъде съвсем различен град. Но най-важните неща на Калофер ще започнем да ги решаваме. И ще има пари и за тези трите града. Защото, пак казвам, една от основните ми опорни точки, това ще бъде развитието на туризма. Туризъм няма как да развиваме с лоши улици, с лоши площади, с лошо сметосъбиране. Така, разбирам, че възлови места, даже има мастил, доколкото разбрах, тук при няколко дена не дадох тази информация, няма кофи за смет. И сега съм казал на моите хора от щаба, ще спестим малко пари от плакати, по-малко плакати ще лепим, 15 кофи ще намерим за град Калофер. Но това ще бъдат наши пари на ГЕРБ, които сме си ги приготвили за кампанията. Защото е срамота да нямат манастир и да няма кофа за смет. Надявам се след евентуално ваше избиране, да не е срещата преди избиране, да остане като за среща за след цяло следващия мандат. Този въпрос беше поставен и на други срещи, защото се кажа... Знае какво се е случило в Калофер. То не е само в Калофер, в други населени места. Наистина, заради моите предшественици ме е срам да стоя на тази сцена. Но все таки трябваше да се появя, нямаше как. Просто може да разпитате моите приятели, които са живяли с мен, които са работили с мен, що за птица съм? Дали не съм поредния негодник със синия риск и изправен пред вас? И ще прецените. Не мога да ви убедя в противното, разбирате ли? Но какъвто съм бил в бизнеса, мисля, че такъв ще бъде в администрация. Аз не убедите, но просто това се надявам. Дали, всичко стане така. Дай Боже, я се моля да не се промена. Тук имаше приемни на кръвския кмет. Не е тайна, всъщност, че настоящия кмет толерира определени. Вашето име, почитайте, не чу вашето име. Благодаря. Пак казвам, няма с какво да обещая, т.е. да докажа в момента, че съм по-различен. Мога да докажа с делата си и с видимите резултати за Калофер. Това е което мога да кажа.